понеделник, нова седмица, нов късмет, готини гости, приятни колеги. Как сте? Добре, така и изглеждате. Днес ще имаме много и срещи. Гергана от Hell's Kitchen, знаете, момичето, което се влюби в Hell's Kitchen. И тази любов май продължава и сега ще бъде при нас. Като казвам Hell's Kitchen, веднага за храна си мислим всички, но имаме една тема. Много сериозно няма да готви тя за психология на храненето, Евче. Свързана е с хранителните разстройства, каквито, да ви кажа, май почти всеки съвременен човек има, без да си дава сметка. Тук не говорим за булимия и анорексия, говорим за нашето преяждане, любимо, има много, много неща. Разстройства и лука, да. Това се получи евентуално след това. Не, не говорим за това буквално разстройство, понякога като прекалиш се получава. И ще се свържим с нашия кореспондент в Гърция, кореспондента на Нова, която ще ни каже за условията за туризъм там. Какво е положението, как минаваме през границата, как ще почиваме, ако изберем Гърция. Много ми е любопитно какво ще каже тя, защото аз, както знаете, в петък мина границата, съответно и в неделя, след като се връщах, в петък в 14 часа бях единствена кола на границата, дори в първия момент. Не мога да повярвам. Гала, честно ти казвам, в първия момент карам бавно и спирам. А в петък всички, които ще пътуват за уикенда, тръгват тогава точно. Да, в 2:15 бях единствена кола и реших, че са затворили границата. И аз в ужас вече. И спирам и питам, извинявайте, може ли да премина границата? И той ми прави така, българина на българската граница. Да. Минавам, аз отивам на гръцка, там чакат двама лекари и правят тест на една гъркиня. Имаше гръцка кола пред мен. Правят тест на гъркинята. На гъркиня правят на теб? Да. И аз спирам и питам, нали, на гръцки, трябва ли да изчакам? И човека казва, изчакайте. След мен дойдоха още две коли. И докато си чакам, изведнъж термометъра показва температура на жената. И само лекаря казва, фигете, тръгвайте, тръгвайте. И ние и трите коли се измъкнахме и си тръгнахме. Явно си имала късмет, Евче, защото и мои познати бяха в Гърция и казаха, че не е било чак толкова спокойно преминаването. В неделя, 18 часа, на връщане, трета кола съм аз. Късметлийка си просто, въпреки ретроградния Меркурий. Има затова по-късно Миракунева ще каже. Добре, така че, тогава... и по-късно ще разберем от кореспондента на Нова. Абсолютно, много ще ме любопитно какво ще каже тя. Фигите, да. Но до тогава, докато разберем какво се случва в Гърция, защо се получава така понякога много задръстване, а понякога изобщо, предлагам да направим една нова техника, която е нещо като йога за лице. Знаете... От Гърция ли го донесе сега? Ами не, от дълбокия интернет. Знаете, така имаме проблеми с разни бръчици, които се появяват. Брадички, двойни. Така, според сега не знам кой точно го е измислил, но за подмладяване на лицето ни трябва една лъжичка. Ето, предлагам сега да го направим. Ти за това ли си подредила пред всички ни лъжички? Точно така. Предлагам сега да го направим, за да стане по-ясно за нашите зрители. Аз имам най-много нужда. Хващате лъжичката с обратното, така, към устните си. Хващате с устните си, след това много силно предърпвате навътре устните. Обръщате ги обратно. Да не е глътна. И предърпвате навътре самите си устни. Така, точно така. Сега се опитайте да се усмихнете, да вдигнете нагоре бузите си. Ето така. И трябва да направите 20-30 пъти това като упражнение. Вдигате нагоре, усмихвате се, пускате надолу. Ай, стига ми вежди, не мога разбера, що явно съм за ботокс. Не мога само бузите. Ти можеш и без вежди, само бузите си дигаш. И аз не мога, между другото. Боже, как се подмладих рязко. Ядате ми да без веждите, само бузите. Е, ти мигаш, ти не си дигаш бузите, ти правиш така. Не мога, очевидно не съм тренирал достатъчно. Аз мога да го направя, обаче тази лъжичка за мен е малко. Не, малка ми е лъжичка. Да. Така, ако правите това 20-30 пъти на ден, всеки ден, в продължение много дълго време, твърдят хората, че се подмладяваш някакси и опъваш, не знам, аз повдигаш скулите. Ти знаеш ли, наскоро няколко пъти ми попадна в социалните мрежи така наречената фейс йога. Нали, йога за лице, ето правиш някакви жестомимики, нещо такова. И това ли търсиш в интернет? Точно това търси, Криси. Добре. Да, защото и аз имам своите притеснения, и аз съм за матиране вече. Тук малко краищата да резнеме, корените са избили. Така че... Ама много е популярна гимнастиката за лице. Съществува винаги. Рускините много дават такива съвети в дълбокия интернет. Днес разбрах, че ти си ровила в него. Няма да е Анди. Така е. А пък в Корея децата от съвсем ранна възраст се учат как да се грижат момиченцата за кожите си. Едно от нещата, които учат, е масаж на лицето. За тях хигиената на лицето всяка вечер задължително включва и масаж. Не просто си измиеш лицето и си сложиш някаква козметика. Те са вманиечени в... Корея. Да, да, да.
Те за това са толкова упорни. Всичко свързано с красотата, грижата за кожа, за лице, за коса е... Аз искам да ви поздравя. Защо? Ще попитате вие. Защото преживяхме още един край на света. Вчера трябваше да има пак край на света. Ето ни, всички ние тук и нашите зрители пред екраните. Го преживяхме и този край на света. Аз вече загубих брой колко край ще може да съм. Може ли да поръчам още един такъв край за света за следващата неделя? Ми не беше лош. Не беше лош. Един италиански учен, Паоло Тологун, беше заринал интернет с твитове. Като той казваше, че нали имаше едно предсказание, че на 21.12.2012 година, според календара на майте, свършва света. Обаче той казва, когато сме преминявали от юлиански към григориански календар, ние не сме сметнали правилно, загубили сме по 11 дни на година, по 283 дни, по 283 години, по 11 дни, 2900 и няколко дни, делено на 365, 8 години. И той ги беше сметнал, че трябваше края на света, Армагедон да дойде вчера. Аз се прозрових малко. То мине, не мине, дойде края на света, преживееме го, плеснем се с ръце. Всъщност, края на света присъства в ред литературни и филмови продукции. Знаете, още в християнството това е тема, която много вълнува хората, но там края на света е свързан с изкуплението, с живота в рая. Да. На мен ми беше изключително интересно сега хората от какво се вълнуват. Оказва се, че основните причини за края на света не са метеорити, ами хората считат, че по-скоро това би дошло от природни бедствия, изригване на вулкани, покачване трайно на температурата, такива вълни високи, цунамита, да. И съответно сега хубавото е, че в скоро време, аз прочетах тук няколко немски източника от Deutsche Welle, те казват, че в идните години не се очертава такова нещо, няма да има край на човечеството и на цивилизацията. Не знам, останаха ли хора, които да вярват на тези неща. Всяка година... Много. Ти ще видиш накрая как не вярваме. Не вярваме, ще вземе някой да познае. Ще дойде най-неочаквано, така че да престанат с тези изчисления. Криси, ако си помниш, ние с тебе сме преживяли един край на света. Аз не помня. Два месеца преди официалния край от български учен Владимир Данилов казваше. О, да! Предоставяше, докато бях в това и казва, сега ще видите, ще спре тока, ще започне земетресение, сега ще видите, сега ще видите. И още гледаме. И като не започне, какво ви казва? И то два месеца, преди официалния край, който трябваше да бъде декември. Да, Юли ми припомни, аз бях забравила, той даже беше направил някакво специално такова устройство. Устройството на галактиката. И там ми обясняваше какво и що ще стане. Аз направо не знам. Една от теориите, които последно време така редом с коронавирус започна да циркулира в пространството, е, че той света е щял да си свърши, обаче коронавируса ни е пратена свише за пандемията. Ох, не, стига вече, ужас. Само да ви кажа, края на света не дойде, но днес, според прабългарите, е началото на новата година, така че честите ви нова година. За много години. Вие може да вярвате, може и да не вярвате в края на света, но сигурно има хора, които вярват. Така че предлагам да попитаме нашите зрители и да разберем какво биха правили, ако знаеха, че днес е последният ден на Земята. Хайде да видим. Аз днес мисля да полеем, ако днес е последният ден на Земята, защото днес е роден Боби, нашия оператор. Честит рожден ден, Боби. Това е празник. Охевче, много оптимистичен въпрос зададе. Добре, да помислим. Да, бе, не знам какво бихме правили, ако е последния ден, но... То срамна работа. Кое, бе? Кое? Смисъл да помислим за какво ще правим, ако... Е, добре, де, ти няма да го пишеш, няма да се включваш. Няма да. Нека нашите зрители да кажат. Добре, честихме новата година, честихме началото на седмицата, хубаво започваме. Супер, сега аз искам да ви представя...